Коледа! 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 Честита Коледа на всички! На всички пички! Гош от почивка 2008, Змей Рекърдс! Нейко Змея! Честит рожден ден на Нейко Змея! Вървя си аз из улицата и срещам дядо Мраз. Той е всъщност един голям педерас. Викам му Коледа, Коледа. А той ми вика: ти кошка ли си ти? Кошка ли си ти? Аз му викам: не, аз съм шибания GP, a.k.a. Гош от почивка. И идвам да посрещна в почивка Коледа, Коледа. Аз обичам Коледа, Коледа. Обичам Коледа аз съм от източната част. И по тълхата кой ли ме чака? Да, Снежанка. После с нея ще ограбим една банка. Фащаме шината и пътя е към махлата да ограбим банката. Селените бръмча 120 аз съм от източната част. И съм пак с вас и ви казвам Коледа, Коледа. Честита Коледа, Коледа си викам аз. Гледам едно ченге по улицата върви и ми вика: ти ли си GP? Аз му викам: да, аз съм дядо Коледа, Коледа съм аз. А той ми вика: ходи си вари у вас, има полицейски час. И аз викам: защо? И той ми вика: защото е Коледа, Коледа. 2008, брато. GP, Гош от почивка, Ицо Мухата, всички от ефата, Нейко Змея, Кшута, брато. Даже и кирячето. Коледа, Коледа, да. Настъпват празници сега и също и Коледа. Нова година, ще видим до мина. На всички хейтери Коледа, Коледа ви пожелавам аз. Честита Коледа на всички. Коледа, Коледа. Коледа. Ко ме викаш ти? Аз съм GP. Коледа, Коледа. Гош от почивка, пак посрещна Коледа с усмивка. Ще се направя една разтривка. След като взема се жената с капаната живка. Коледа, Коледа. Коледа.